Здравейте, приятели! Здравейте, здравейте! Отново сме ние, отново сме тук. Днеска вкъщи. Не сме на път все още. Утре сме на път, днеска не. И днеска какво ще правим? Днеска ще си направим един мастер-шеф. И как ще го наречем? Пролетно тирамису. И сега можем да започнем като сложим в тенджера вода. И една купа слагаме вътре да поплува и ще чакаме водата да заври лекичко. Трябва да къкри водата. А докато чакаме да покъкри водата, ние ще си нарежем малко ягоди на половина. Ягодите може да бъдат средни, ако са по-малко може да се слагат цели. Но понеже сега купичките, в които ще ги слагаме, те ще са... Извинявам се. Това за чужденците. Можа да падне. За чужденците. Купичките, в които ще ги слагаме, са малко мънички, затова си ги делим на половина. Един банан ще нарежем. Колко крив трябва да е банана? Банана може да се справи колкото и да е, може да се справи, като го нарежем. Ще го нарежем банана. Между другото, онзи ден си направих нови ногти. И... Колко милиметра трябва да бъдат кръпчетата на банана? Няма значение колко ще е дебелината на банана, когато го нарежем. Майсторука е в детайлите, така че... Ако питаш мен, тук едно с едно парчетата ги няма. Това е яйца за омлет ли са? Бъркани яйца ли ще правим? Значи, какви продукти ще ни трябват? Ще ни трябват плодове, каквито има според сезона. Кебабчета, кюфтета, пазжоли. Си банан, малинки, ягоди и боровинки. За тирамисуто ще ни трябват яйца, пудра захар, трябват ни лешници, трябва ни маскарпоне и ром, готварски ром. Използваме две патрончета. Аз те чуя патрончета с други си мисля. Така, водата се е посварила сега. Яйцата варени ли ще ги правим? 6 яйца. Водата трябва да е топла, за да може да се направи тази смес. Трябва и 6 яйца, няма... Тя се ще къкри само. Слагаме 6 яйца. И сега ще трябва да си измерим 80 160 грама пудра захар. Трябват ни и бискочи. Бискочи ни трябват също. Сега ще изкараме кантарчето и тук ще си измерим 160 грама захар. Тук са 90. Тук са 90. Така, 100, 180. Добре, това е достатъчно.
Сега ще си вземем и бъркалката и почваме да бъркаме яйцата с пудрата захар. И трябва да стане еднородна смес и тази смес трябва да бъде хубаво загрята, за да може, ще малко иска. Пържолите това ли са? Няма да има пържоли. Тук не изгуби. Запарим сега. Имаме готово да сложим и 2 патрончета ром. И продължаваме да бъркаме. Водата си къпри отдолу и купичката започва много да ми пари. Сега ще сложим маскарпонето. Лъжица. Слагаме маскарпонето. Двете кофички, те са по 250 грама. Ако искате по-малко количество, за 4 порции, количеството е по-малко. Слагаме 3 яйца, 80 грама пудра захар и една такава кофичка от 250 грама маскарпоне и едно ромче. Дай ми това да си държа. И сега трябва да бъркаме много. Трябва много добре да го разбъркаме, за да не остават бучки и да стане сместа еднородна. Сместа ни е почти готова. Може би казал, че е доста добре. А нещо за опитване за оператора има ли? За опитване от бъркалката, ако искаш. Дайте сега пръстчето до това и да свое пръстчето. Това колко ръки пие. Така, това е готово вече. Можем да спрем котлона. И какво ще ни трябва сега да направим? Ще трябва да счукаме лешниците. Така, понеже нямаме подходящ съд за счупване, или както се казва хаванче, изсипваме лешниците в едно плитче и започваме да се стропкаме и така с една чаша. Трябва да бъдат натрушени. Сега ще ги изсипем в една купичка, защото да ни е по-лесно да бъркаме. Ето е тази купичка. Коледна е и ми е подарък от едни наши семейни приятели, с които се събираме почти всяка вечер или през вечер. Готови сме. И сега започваме да редим от тази смес, която направихме. Чакай да опитам аз плодовете някой нещо да не му разорен. Пусна ли го? Почваме да редуваме смес с плод. Смес с плод и тези чашки. Тези чашки си ги поръчах специално от Тему за такъв вид десерт. И в момента ще ни трябват, не знам, около... Ще направим 2 дози. Около
14 броя мисля, че ще излезнат. 2, 4, 6, 9, 10, 11, 12, сега 12, после ще видим за останалите. И така, сега слагаме си бишкотите. Пържолите сега ли трябваше да ги слагаме? Няма да ми пържоли. Няма да има пържоли. Тук ме изгубих мен. Бишкоти, в тези чашки събираме по 2 бишкоти, а някъде. В тези чашки слагаме по една бишкота, ако го правите в по-големи чашки или съдове, може и по повече да сложите. На дъното си слагаме малко струшени телешници. Точно си. Така го дават. Слагаме банан. Те да са по-тънки, затова слагам по 2. Слагаме ягоди. Много обичам някой да готви, аз да опитам. И по 2 боровинки ще сложим във всяка чашка. Това слагаме само на дъното в момента плочета, иначе после отгоре пак ще сложим и ще ги украсим. Почваме да слагаме кремчето, което направихме. Та бъркалка ще ми трябва после пак. Вече напълнихме нашите чашки с сместа, която направихме и почваме да украсяваме в чашките, като сложим пак ягодки. Вижте, така, ще сложим банан пак отгоре. И слагаме по 2 боровинки, горе-долу е така да направим да е шаренко. И отгоре ще сложим, всъщност първо ще поръсим с ядки отново. И ще забучим по една малинка. Искаше ми се и череши да взема, но не можах да намеря в магазина череши.
Аз знам един комши има череша в двора. Давай да идем да оберем. Даже мисля, че го няма в тях. О, да идем да оберем. Да си наберем за кремчетата, за компот, за ракия. И да, ще свърши череша. И така, нашите кремчета вече са готови. Сега предстои да ги сложим в хладилника за 4-6. В нашия случай ще стоят до утре на обяд, за да станат още по-сочни. Това е нашия десерт. Малко се издигнаха тези бишкоти, сега ще ги натъпчем навътре, за да могат да поемат от сместа, която сме направили. Поне малко долната част ще омекне, горната ще е по-хрупкава. Заби. Забих. Тук ще има стоп кадър на клипа. Това беше всичко от нас, приятели. Надяваме се клипчето да ви е харесало. И ако ви е харесало, натиснете палец нагоре, последвайте ни и се абонирайте За нашия канал. Бико Сил, с още забавни моменти и нашите приключения, надяваме се все повече да стават. Бико Сил място. Чао за сега, бъдете здрави. До нови срещи, успех на всички! Чао!